тези нарушения, реално погледнато, са нарушения срещу държавата, срещу републиката. Точно да продължим по този начин. Защо сега се повдига според вас този въпрос? Наистина ли това са изборите с най-много нарушения за последните няколко години или виждате и опити за политически дивиденти от това? Дали са с най-много нарушения, аз не мога да кажа. Трудно е да се каже кои избори са с най-много нарушения, но при всички положения от доста години, десетки години наблюдаваме опорочени избори. Крайно време на това нещо да се сложи край. В крайна сметка в момента виждаме, че всички ние виждаме, че изборите са манипулирани, манипулират се от лице, което от 10-15 години вече е в политическото пространство. Не може да продължаваме така и държавата. Наистина трябва да се вземе в ръце. Президента задава въпроси, не получава отговори на среща. Вътрешният министър не казва кои са купувачите на гласове. Казва, че не може да наруши закон. Кой закон? И това е въпрос, който беше поставен на брифинга. Аз не се сещам за такъв закон. Редно да се посочат тези лица, редно да се тях да има санкции. Дали тези хора ще могат да продължават да се явяват на избори, дали няма да могат да се продължават на избори. Трябва да се направят, да се промени в българското законодателство, така че когато има грешка, тя да бъде наказана. Мисля, че това е чудесен завършек на нашия разговор. Когато има грешка да се докаже, надяваме се да има институции, които да го направят. Споменахте и президента, днес се очаква и негово изявление. Ще видим пък дали случайно няма той да предприеме тези стъпки за сезиране на Конституционния съд. Благодаря ви за този разговор. Така се разделяме за днес. Приятни минути с програмата на Нова и до утре. Вчера се разхождах в центъра в опит да купя някакъв подарък на жена. Една витрина да напише яки Теслер, закон Теслер, за 5 лева. Влязох, наредих се чимно на опашката, но след като ме даде реда и поръчах няколко, продавачите ме извите от магазина, побърсим един шамар и ме разсувам. Оказва се, че това е химическо чистене на магазин. Вече където да отида, каквото и да направя, все се озовавам в... Насърчава се какво е да рече на витрината, а не да палят витрина на такива като мен, които се щелят полицията с 20 лева в джоба, в опит да вземат нещо ефтино. Пише го химическо чистене. Аз виждам само 5 лева. Какво виждат обаче тези зад мен? Ще ги питаме след малко в първи рунд. А сега да не ги припомня и представя. Последните ни победители са отбора на Лъвови от Стара Загора. А новите им съперници са отново отбор с името Адамс, но от село Рогош. И, за да не карам Муртиша и Комес да чакат излишно Чичо Фестър, викам капитаните при мен. В първи рунд търсим 6 най-популярни отговори. Попитахме 100 мъже. Назовете първото нещо, което жена ви прави, след като сте правили любов. Айде да внимаваме, лекичко. Но това не е за един път. Вече е кой сезон карам тук. Моля се, стегни се. Според мен се къпе. Правили сте любов и тя отива се къпе. Разбира се. Па нали сте чисти, вие сте си легнали къпани, правили сте любов, какво сте изнасили па чак толкова. За 15 години па се изнасиш чапа толкова, да сте попали па калози коя. Къпе се, айде па къпе се, айде. Втора позиция, къпе се. Това жени се къпат. Така мислят мъжете. Сега ти го прави дваната в другата им. Ицо, заспивам. И заспивам. Толкова любов е било, че направи сега да спава така. За 15 години си
Виждали сме мъже. В крайна сметка, ние даваме първосигнални отговори, благодарение на нашето мислене в главата. И се представи ми, моля, на кой кой е. Мъжиката. Не, мъжиката. Браво, бе! Ето, виждате ли как се прави? Така се събира семейството. Едните, пияниците и приятелите. Така стават нещата. Защото са си по-комшийски. Събрали се за те си каре. Вики, с какво се занимаваш? Овцетарство. Беракитки. Береш китки. Беракитки. А що ти викат Бортиша? Защото съм зла като нея. Верно ли си толкова зла? Добре, чакай малко по-далечко тогава да се става. Попитахме 100 мъже. Назовете първото нещо, което жена ви прави след като сте правили любов. Пуши. Ако пуши, ако не пуши, то вече не било модерно. Не пушат повечето. Аз пуша. А ти Ама то пък не се знае откъде. И това е верно. Ще си премълча, че с моето цапната уста ще стане голям беля, ако почне да импровизирам. Зато е по-добре да не казваме, че пушка излиза от ушите. Да видим на чапа. Все по-добре става нещата. Вие сте от ушите, отгоре или отдоле? Отстрани. Да. От колко години сте заедно с Илко? От 17. От 17. От колко години сте комшии с тях? 4-5. Добре. Попитахме 100 мъже. Назовете